Каквото и да си говорим с теб, тук, разбира се, както се казва, може само да гадаем. Най-трезвата оценка и най-обективната оценка ще даде Станимир Стоилов по отношение на представянето на Левски, така че нека да го чуем сега. Господин Стоилов, силни няколко последни резултата за Левски, но защо днес не успяхте да надградите над самочувствието, което имахте? Мисля, че първо така стана един матч на битка повече, на желание и на двата отбора. Отбора, който допусна грешка или който успя да реализира след една добра индивидуална игра на футболиста на Черно море, спечели матча. Но смятам също така, че ние отговорихме на желанието и на битката, но не можахме да сътворим почти нищо в атака. И не изключвам последните минути, когато имахме някакви такива възможности да изравним. Знаеме общо, че матчът ще е така. Доброто в матча беше, че отговорихме на желанието на битката. Нещата, които трябваше да надграждаме, да играем по-добре по фланговите, да контролираме по-добре, особено по фланговите с топката, но не се получиха нашата игра в атака, според мен. Първото по време нямахте удар от игра, ако изключим един пряк свободен на Радослав Цонев. Откъде дойде тази, да наречем, липса на креативност? Аз мисля, че не бяхме достатъчно уверени с оглед и на терена, който очаквахме да има. Играхме повече с дълги топки, решихме да избегнем така, особено средната зона, където е изключително трудно да се комбинира. Искахме на фланга, но за съжаление на фланга не се получи играта. Фланговите играчи не можаха да създадат достатъчно напрежение в противника. Споменахте фланговете, дадохте заслужен шанс на Димитър Костадинов. Доколко сте доволен от ротациите, които направихте не само днес, но цялостно в последните мачове? Беше важно, че всички футболисти се стараха. Казах, има какво да надграждаме, трябва доста да работим. Специално Костадинов игра на нетипична за него позиция, но казах, с оглед на терена бяхме избрали такъв състав. Оставихте Христо Шелис извън групата в днешния двубой. Кордоба стартира срещата. Колко още Левски ще трябва да надгради над двойката централни защитници, защото днес Черно море излезе с двама нападатели, което вероятно беше продиктувано точно от тези, да ги наречем, колебания в центъра на отбраната? И аз мисля специално, че не бяхме затруднени кой знае колко от това, че излезнаха с двама нападатели. Нашата двойка трябва много да развива играта си в двете фази. В фаза защита и фаза атака. Особено в фаза атака нашата игра няма никога да се подобри, ако централните защитници не са по-уверени, не играят, така не дават началото или не развиват атаките по най-добрия начин. Треньорите се познавате страшно добре един друг, но все пак доколко беше изненада за вас факта, че Черно море излезе и с Зе Гомеш, и с Сердюк на терена? Той имаше достатъчно време преди матча. Час и половина видяхме, че може да играе с двама нападатели, но това не трябва нашите футболисти, специално или мене лично, да ме притеснява, защото от крайна сметка и с двама, и с един, и с четири ние сме тренирали всичко и знаем как се противодейства. Общо взето, казах, матч почти без голово положение от двете страни. Черно море успя да се настрои първото по време и второто началото по-добре на терена. Играха по-така активно, по-умерено, успяха и да се обележат гол. Ние създадахме прекалено малко голови ситуации, да не кажа почти една или две ситуации имаше, за да искаме да спечелим матча. Благодарим за това мнение, успех на Левски. Доста обективен в своята оценка Станимир Стоилов. Поред мен това ми направи впечатление и в общи линии до голяма степен това, което той каза, кореспондира и с нашите коментари тук. Дори ако искаш с идеята, че Левски тепърва трябва да търси баланса и в двете фази на играта, нещо, което спомена треньора на силите.